Възможно ли е да България да подаде документи за влизане в ERM2, т.е. в чакалнията, в следващите 2 седмици? И какво се случва с подаването на документите? Какви са сценариите? Дали е възможно? Аз бих казал, че е категорично необходимо, колкото императивно да прозвучи, бих казал, че дори е задължително, защото ако направим един бегъл анализ, макар и непрофесионален, едва ли в следващите месеци ние ще имаме по-благоприятен момент. Само ще припомня известното, че следващата година влизаме в цикъл на европейските избори. Този цикъл всъщност ще започне още тази година, по-рано. И едва ли обстановката ще бъде по-благоприятна и общественото мнение, в това число във всички европейски държави, членки на еврозоната, от настоящия момент. Това според нас, поне от последната информация, която дойде от правителствените среди, би следвало да се случи на заседанието на еврогрупата, министрите на финансите на еврозоната. Обявената дата е 14 юли. Така че ние бихме очаквали, като казвам, ние имам предвид и работодатели, синдикати. Вероятно, знаете, излязахме с едно писмо тази седмица, всъщност миналата седмица, с което така изявихме нашата позиция за едно ускоряване на процедурите по подаване на заявлението за присъединяване на България към механизма на обменните курсове, популярен като ERM2. Така. Вие каните правителството за да обсъдите и в смисъл да му дадете подкрепа. Тоест, кажете на правителството, ние, работодателите и синдикатите, желаем влизането вече в точно тази така чакалня, защото еврозоната за България е бъдещето всъщност. Точно така. Държа тук само допълнителна информация. Да, едва ли това е много популярно, но съветвам всички ваши зрители, поне тези четящата част от аудиторията, да подарят малко време да се запознаят с становището на Икономическия и социалния съвет на Република България, прието на 21 декември миналата година. Той е доста, така, един документ в порядъка на около 20 страници, но вътре са изложени много подробно предварителните условия на функционирането на българската икономика в валутен борд, необходимостта това решение да се вземе колкото се може по-бързо и респективно да бъдат отстранени всички пречки, респективно реализирани необходимите реформи, така че България да стане колкото се може по-скоро член на еврозоната. Така че работодатели и синдикати имат пълен консенсус по този въпрос. Той е постигнат след много дебати, след преценка на много аргументи в различни посоки. За щастие би казал, имаме такъв политически консенсус и сред основните политически партии. В лицето и на управляваща коалиция, доколкото разбирам, и разбира се и на опозицията. Така, господин Бранков, какви са възможните сценарии? Всъщност два. България представя кандидатурата си за влизане в ERM2, т.е. в чакалнията. Варианта. Приемат ни документите и ни казват, да, отутре вие влизате вече в този 2-годишен или 3-годишен период. Не, не сте готови и ще трябва да изчакате. Втория вариант, аз отдавам твърде малко, така оценявам вероятността той да се случи като твърде малка, твърде ниска. Тъй като критериите, които са за функциониране и пребиваване в така речената чакалня на еврозоната, те са 4 специфични критерии. България ги задоволява от много години насам. Основните и най-тежко изпълнимите практически още с присъединяването към валутния борд, т.е. въвеждането на валутния борд през 1997 година, доста преди да бъдат очертани критериите за влизане в ERM2 и за функциониране на еврото като валута. Така че не мога да си представя правни, формални аргументи, съответстващи на договора за функциониране на Европейския съюз, с които да бъде направен такъв, мотивиран такъв отказ, от която и да е държава членка. Сега, винаги можем да бъдем изненадани в една или в друга посока, но от всичко, което така съм прехвърлял като процедури, като правила в тези случаи, ние ще бъдем първият прецедент. Така, България... Бихме били първи в този, пак казвам, малко вероятен сценарий. Така, България от години изпълнява тези мастрихски критерии. Ние сме ги достигнали, нали така? Поне от 10 години сме ги достигнали, ако не и от
Така. Обаче в момента се говори за една тиха дипломация, т.е. тихите преговори между финансовият министър и другите финансови министри, нали, от еврозоната. Това означава, че в момента има някакви допълнителни критерии, които се поставят на България. Ние ще ги разберем вероятно или днес, или на 14. Или няма никога да ги разберем, да, в близките 20-30 и повече години, докато ако в такава степен те са конфиденциални. Но процесът в огромна степен беше открит и прозрачен, особено в случаите с последните три държави, присъединили се към еврозоната, трите балтийски републики. Така че аз лично не виждам какви могат да бъдат аргументите. Какво ще би могло, да, някой би така репликирал, че тези решения са свързани с функционирането на основните финансови пазари. Да, факт е, че всяко едно решение в посока за или против ще има някакво въздействие. Положително, разбира се, очакваме такова от нашето влизане, присъединяване към ERM2. Естествено, че цели обем, цялото съдържание на тези разговори, на тези обсъждания, те не могат да бъдат достъпни за публиката, за широката публика. Но като цяло процеса в балтийските държави беше много открит и много прозрачен. Той е открит и прозрачен, и в България може да кажем, че открито и прозрачно може да се каже, достигнахме до тези отговарянето на тези критерии от Маастрих. Обаче, това, което аз съм прочела, което съм разбрала от разговорите ми с различни икономисти и така нататък, е, че основното, заради което те могат да ни поставят условия в момента, е конвергенцията, сближаването, работните заплати, производителността на труда и съответното заплащане. Категорично споменатите от вас показатели са важни за нивото на развитие на държавата, нивото на доходите, без съмнение. Но има два аргумента в тази посока, които ми струват важни. Първият отново е формално правен характер. Няма такива условия, които да са поставени в договора за функциониране, предусловия, предварителни условия за присъединяването към ERM2. Спазването, респективно, на споменатите от вас критерии. Първи път. Второ, няма число, определена числова стоеност, която да казва какво е ниво на доходите или на конвергенция вие трябва да постигнете, за да бъдете в ERM2. Няма никъде записано нещо официално по този въпрос. И нещо не по-малко важно, втората група аргументи. Ако погледнем предисторията, практиката на присъединяването на последните три държави, ще видим, че не всички, но част от тях, да речем една Латвия, беше на нивата на сегашните нива на българска производителност прямо средноевропейската, около 50% брутен вътрешен продукт на глава от населението, спрямо 100% средноевропейско равнище, когато бяха допуснати в ERM2. Така че и като хронология и преглед на това, което се е случило с такива случаи като нашия, три държави, които са били в валутен борд, и предисторията на тяхното влизане в ERM2, след това в еврозоната, не дава, така да се каже, не дава висока значимост на такъв аргумент. Така, казвате вие, три други държави, които също са били във валутен борд, нали така ми казвате току-що? Точно така, трите балтийски държави. Това означава ли, че валутния борд в никакъв случай не трябва да бъде пречка, т.е. предимство за влизането ни в чакалнята, защото ние изпълняваме онова условие да работим в един вид фиксиран вече валутен курс прямо единната валута? Напълно споделям споменатото от вас. Трите балтийски държави се присъединиха при съществуващия валутен преди това курс, когато са били в валутен борд. За България има един документ малко така популярен, така даже и сред експертите, и сред специалистите, но през 2004 година, всъщност той не е един, те са няколко важни документа, но единия, който така бих споменал, това е едно споразумение между българското правителство и Българска народна банка, достъпно на сайта на Българска народна банка. Споразумение именно по начина, по принципи, по които трябва да се случи присъединяването към еврозоната. И там един от водещите принципи е присъединяване при съществуващия валутен курс. Поет е този ангажимент, той е анонсиран, той е част от споразумението на България по присъединяването към Европейския съюз, като ангажимент, който е прият от другите страни. Така речената международна конференция на държавите членки на Европейския съюз, които са ратифицирали това споразумение за приемането на България. Така че това би следвало да е вече решен въпрос, по който да не бъдат отваряни нови дебати. Така че това е предимството, което имаме от валутния борд, наред с много негативи за заетост, за доходи,
за възможности на фискалната политика. Могат да се наборят и много други негативи, покрай многото пък позитиви на валутния борд. Ето това е един от големите му позитиви. Че влизането, пребиваването в ЕРМБ е доста по-лесно за страни като България, отколкото за държави като Полша, Чехия и Румъния. А възможно ли е именно валутния борд пък да се окаже от една страна някаква пречка в момента? Говоря го чисто хипотетично, от гледна точка на това, те да кажат, трябва да ви пресметнем отново дали този курс, на който вие сте приели еврото, е този, т.е. да искат преизчислявам. Естествено, не съм подходящия, така да се каже, събеседник по този въпрос. Не допускам, че тези разговори се водят по начина, по който споменахте. Тъй като, нека да споменем нещо, което отново не е много известно. България, забележете, е държавата в целия този свят, в цялата човешка история, която е прилагала най-рестриктивната форма на валутен борд, което простичкото като число означава най-голямо покритие на така речената парична база с валутни резерви от страна и на правителството, по-скоро на Централната банка, но и фискалния резерв е част от това обезпечение, в това число, което е инвестирано вън, в чужбина. Така че от тази гледна точка ние имаме един едно валутно обезпечение общо, което вероятно надвишава вече е повече от 23 милиарда евро. Не забравяйте. При това то носи значително по-ниска доходност, отколкото да речем заемите, по които се финансира външните заеми. Не са външни, но тези, които са държавните заеми и задълженията по лихвите по тях. Така че ние сме в, според мен, отново в изгодната позиция, поне по този критерий, защото има и други, които също подлежат на контрол, да речеме, на равнището на цените. Особено в сегашната ситуация, във фаза на икономически подем, на бърз ръст на заплатите и на минималната работна заплата. До сега това не е бил проинфлационен фактор, но в една фаза на икономически подем прекомерният ръст на доходите също би могъл, който изпреварва значително производството на труда, също на даден етап, все още това не се случва и не се е случило, слава Богу, но на даден етап мога да играе тази проинфлационна роля, каквато в много години по-назад във времето се, както се е случило. Така, един въпрос. Означава ли това, което ми казахте току-що, че ако ни приемат след 2 или 3 години в еврозоната, в България да не се получи сътресение на цените, тъй като нашия курс е този, при който ние влизаме там, т.е. всички различия по отношение на цените са изчистени, т.е. няма да има шок за потребителя? Стара тема, тя постоянно се дискутира. Две са основните теми, с които се плаши така широката публика. Едното е ръста на цените, другото е евентуалната промяна на валутния курс. По отношение на цените, общия ефект, който бихме имали, и това поне е проиграно, случило се в точно тези три държави, били в валутен борд и влезли след това в еврозоната. Най-голямото еднократно годишно повишаване в порядъка на 5-6% се е случило в Естония 2011 година, когато те се присъединят към еврозоната. Еднократно, при това една голяма част от него е било, се дължи, доказуемо се дължи на други фактори, а не на присъединяването. Обратно, имаме случая с Латвия и Литва, където имаме дори имаме случаи на дефлация, т.е. на понижаване на цените точно в годината на влизането в еврозоната. И разбираемо, в България даже ръста на цените в тези държави е съответствал на ръста или пък спада на цените, дефлацията, което има в България. Защото това са все пак параметри при тези отворени пазари в рамките и на Европейския съюз, пък и към трети държави, които имаме. Така че основните фактори, които въздействат за ръста на цените, са външни фактори. Гледна точка на търгуемите стоки по вноса и по износа на дадена държава. Много повече би повлияло на цените, но да речем е значително повишение на цените на нефта на международните пазари. То пряко ще се отрази естествено върху българските цени. Няма да има нищо общо с ръста на цените, който евентуално технически с някакви минимални корекции би бил предизвикан от присъединяването към еврозоната.
Ето и в момента вие може да се справите с статистиката на трите балтийски държави, да видите в каква добра кондиция са те в момента, бидейки член на еврозоната, а при това пък имайки валутен борд, аналогично на случая, който имаме при нас. Литва, Латвия, Естония влизат при едни и същи условия. В една от държавите цените леко се покачват по външни фактори, в друга спадат, пак много леко, заради външни фактори. На поспомен спадат и съвсем малко се качват в Латвия. А в Естония? В Естония 5-6% е годината 2011 по спомен, не повече от това, което споменавам, на ръста на цените. Пак казвам, голяма част от този ръст през 2011 година в Естония не може да бъде пряко обвързан с влизането в еврозоната. Така, сега обаче ще ви върна към онзи началото на въпроса ми. Какво ще се случи, ако Европа или държавите от еврозоната откажат да приемат документите на България по отношение на влизането в ERM2? Какъв ще е негативният ефект за нас? Със сигурност на някой, когато му откажат, дали било среща или нещо друго, не е приятно, нали? Има разочарование. Вижте, пак казвам, трудно ми е да си представя такава ситуация. Един такъв отказ, дотолкова, доколкото той не е в кулуарен, в рамките на тихи така преговори, за които никой не знае тяхното съдържание. Един такъв отказ по неизбежност ще трябва да бъде аргументиран много солидно. И то аргументиран не просто за специалистите, за нашето правителство, за Българска народна банка, за преговаряща страна от другата страна на тези разговори, да ги речем, не преговори, защото не става дума за преговори, а става дума за изпълнение на условия, записани в договор за функциониране на Европейския съюз. Тези аргументи трябва да са много наброй, много сериозни и те трябва да бъдат, да играят еднаква роля, така да се каже, и за широката публика, и за експертите, и съответно за официалните наши компетентни органи в лицето на Министерство на финансите, Българска народна банка, правителство. Аз ви питам, какво може да последва? Намаляване на кредитен рейтинг на държавата, тъй като не се ползва достатъчно голямо доверие в тези богати държави в Европа. Или пък, от друга страна, някакви външни фактори, които ще започнат да ни влияят по отношение вътре в държавата, как ще се държим. Има ли сценарий, който... Знам, че на борсата всичко и влияе. Тук влияе. Действително, сега ми е трудно да... И ще бъде така една спекулация, бих казал, доста субективна и доста така непрофесионална да прогнозирам възможните ефекти. Но отново подчертавам, да оставим на страна финансови и икономически рискове, дали те съществуват, какъв е техния размер, техните така общи последици. Риск е за политиците, за тези, които биха се опитали, биха направили опит да аргументират такъв отказ. Дотолкова, доколкото основните показатели, които имат значение, обезпечението на паричната база, нивото на държавен дълг, което и в момента намалява, току-що излезе доклад на Министерство на финансите, говорим за общия национален дълг и частен и държавен. Но държавния, знаете, че е на много ниско ниво, вероятно около 25, може би дори под 25% от брутния вътрешен продукт. Само три държави в Европейския съюз имат, т.е. две държави са с по-ниски нива от нас, Люксембург и Естония. Т.е. параметрите по другите критерии, за които споменахме, нивото на лихвите по дългосрочните държавни ценни книжа, нивото на инфлацията, която независимо, че сме в фаза на икономически подем, в момента е под контрол, очевидно. Всичките тези фактори няма как да кажа, да бъдат преиначени. Така че аргументи за отказ, аз не виждам кой е нормалният икономист, финансист в Европейската централна банка, в Министерство на финансите на държавите членки на еврозоната, който би могъл да се справи с темата при формулирането на тези аргументи.